И сега всъщност, след като вече говорихме тези неща, аз лично смятам да си взема бележка в тази посока. И ще се радвам, ако има и други, които да си вземат бележки. Ми се иска, като общуваме, нали, като общуваме помежду си, желанието ми е, като общуваме помежду си, да започнем да търсим не толкова нещо друго, колкото Господа, да го опознаваме и да ходим с Него, да влизаме в Неговото присъствие, да ходим с Него, да се молим, да разсъждаваме върху Словото Му, просто да ставаме по-духовни. Ето това е, с една дума, да ставаме по-духовни. Да бъдем духовници. Ето това ми е желанието. Да бъдем духовници. Сега, всеки човек като човек си има характерни, как да кажа, области, в които е по-слаб. Един в една област, примерно един е слаб в гнева. Хубав, добър човек, като кипне братче, направо ще взриви всичко. Друг пък има слабост в нещо друго, трети в трети. Всеки има някъде слабо място, да го кажем така. Обаче и дявол знае слабите ни места. И точно там ни атакува. Както боксьорите, нали, като се бият, ако един има аркада тук, другия се там го удря, защото иска тук да му е така да стане, нали, да тече такова и съдията да каже, айде стоп, стига толкова, или пък треньора да фърли бялата кърпа и да се откаже. Дяволът атакува точно слабите места, обаче когато ние ходим в духа, Господ компенсира нашите слабости и се казва, че в нашата немощ Неговата сила действа съвършено. Даже точно обратното се получава. Бог прави контратака. Точно там, дето сме слаби, точно там, дето ние не можем да направим нещата, Той даже ни дава още повече сила на това място, защото ние не можем да разчитаме на себе си. И точно там ставаме най-силни. Дето сме най-слаби по-човешки, ставаме най-силни поради Божията благодат. Защото като имаш способности, ето примерно, спомням си един служител на времето ми казваше: е, Пламене, аз вика не съм като тебе, вика ти си много непостоянен. Нали, аз още не бях почнал да служа тогава. Точно в началото бях. Аз не съм като тебе, ти си много непостоянен. И аз няма какво да кажа, прав е човека. Вика ти си много непостоянен, вика аз вика съм постоянен човек. И аз вика, хей, колко жалко това, че съм постоянен, че не съм постоянен човек, а той е постоянен човек. Ама знаете ли какво стана? Човекът отпадна. Преди много години отпадна. И аз се замислих за това и викам, значи защото той разчиташе на своето постоянство. А аз понеже не мога да разчитам на моето постоянство, защото го няма. Няма го. Задължително трябва да разчитам на Бога. А не съм разчитал на Бога, аз съм си заминал. И хората днес като ме познават, примерно, те си мислят, че познават Пламен. Те не познават Пламен. Те познават Божията благодат, която действа чрез Пламен. Не познават Пламен. Това са две различни неща. Човекът и благодата, която действа чрез човек, са две различни неща. Пламен може да ви разкаже мими за него. Да ви разкаже някои хора, жени, особено като чуят, се окуражават. Окуражават се, че и при тях може да станат такива чудеса. Обаче въпросът какъв е? Че Господ взима нещо, което е нищо, и като това нищо си признава, че е нищо, и знае, че не може да направи нищо, тогава Господ започва да прави нещо. Те така стават нещата. Много е важно да внимаваме със смирението и с гордостта. Много е важно, защото Бог на смирените само дава благодат, на горделивите се противи. А гордостта е да си мислиш, че нещо можеш да направиш. Ето, примерно, някои хора много обичат да казват: мен Бог много ме обича. Само като го кажат това, мен Бог много ме обича, и аз вече виждам, че нещо не е наред. Само това, като ми го кажат, аз виждам. Знаете ли какво виждам в правилата?
гордост. Що пък третото обича Господ? А мене не ме ли обича, ами другия не го ли обича? Защо? Какво искаш да кажеш, като че тебе Господ те обича? Любовта на Бога към всички. Той е проля кръвта си за всеки един. Като кажеш мен, Бог много ме обича. Или пък каквото си помисля, това става. Нали? Мен Бог много ме обича, каквото си помисля, това става. Да, ама като гледам, не става точно така. Значи, разминаване между думи и дела, обаче има гордост в това. Тези неща, не самата дума е проблема. Проблема е мисълта в сърцето. Сърцето се е набигнало. Трябва сърцата ни да бъдат смирени. Виж какво казва словото, всеки да счита другия по-горе от себе си. Това в днешното християнство много трудно ще се постигне. Другия да мисли, всеки да мисли другия по-горе. Сега в момента всеки един не мисли, че е прав общо взето. И другия е крив. И всеки мисли, че неговата църква, неговото служение, неговото това, неговото онова е най-истинското, най-верното, най-доброто, най-най-най. Разбираш? И това е гордост. Ето защо няма благодат. Ами искаме да възкресяваме мъртвите, да изцеляваме, да е тако. Ами после кой ще се прослави след това нещо? Ето тук е големия изпит. А ако ние се прославиме, а не отдадем славата на Бога, забрави, забрави чудесата. Няма да стане това. Господ за това не дава на мнозина. Защото знае сърцето какво е. И другото. Всеки препоръчва своята си вярност, но Господ изпитва сърцата. Но кой може да намери верен човек, казва Библията? Обикновено хората, които най-малко вярност имат в сърцето си, най-много препоръчват своята вярност. Тези, които са верни, дори не го и казват. Защото за тях е нормално. Каже ли нещо, на него е нормално да го направи. Но тези, които много препоръчват своята вярност, те са тези, които не са баш верни. Виждате ли какво нещо е гордостта? И всички тия неща в сърцето на човека пречете, затова казва, пригответе пътя на Господа, прави, направете пътеките за него. Всяка планина да се сниши. Всяка гордост да падне. Нали? Кривите пътища да се изправят, за да може Господ да дойде. Искаме Господ да дойде, ето това ти се казва покаяние. А знаете ли колко е приятно да общуваш с смирени хора? Кротки, смирени хорица, колко е приятно да се общува. И те са, които познават Бога. Така че, аз с това искам да ви кажа, че много ще се радвам, ако наистина започнем да водиме да се намериме така хора, които наистина в търсенето на Бога да започнем да откриваме нови неща относно Господа, опитности с Бога, не просто нали, някакви свръх такива неща, просто живи опитности, които да ни ползват един друг, да ни помагат в изграждането ни с Господа и да навлизаме по-дълбоко. И трябва да ви кажа, че в така победа в Христа ще ходим. Забележете какво казвам. Че Бог винаги ни води в победоносно шествие в Христа Исус. Че ни доведе до такова положение, че ще ходим постоянно в победа. Защото го осигурил на кръста. Постоянно в победа. Демоните няма са проблем, болестите няма са проблем, смъртта даже няма да е проблем. Чудесата няма са проблем. Нещата ще се случват. И тези неща, които толкова много сковават семейства, ще видим едни щастливи семейства в единство и любов. Успяващи семейства, успяващи деца, църквите по същия начин. И това ще даде отражение върху държавата ви. Ей, да можем да позволим на Господа да действа в нашата държава. Какви чудеса ще станат в нашата държава? Народа да се върне от плен. Забележете какво казва Божието Слово. Че Господ ги изпрати в плен поради греха им. Господ ги разпръсна по света заради греха им. Това е положението на България в момента. Народът е разпръснат по целия свят заради греховете.
на бащите, да. Заради греховете народа е разпръснат по света, но когато народа започне да променя сърцето си, Господ ще започне да го връща обратно. Ще ви съберат от всякъде. Ще се върнат и ще си населят отново земите. Ще се населят отново селата и градовете. Ще се обработват отново нивите. Ще има отново земеделие, животновътство, курортно дело и други и други. И ще започне и производството да се възвръща. Но трябва народа да се възвърне към Господа. Истинско възвръщане към Господа. Защото това в момента, което не е истинско възвръщане към Господа. Това, че ние се дърпаме и се караме едни с други, възвръщане към Господа ли? Не. Моята работа не е да ти докаже колко си зле. Моята работа е аз да тръгна да напред в Господа, на теб да ти помогне и ти да ми помогнеш, да израстваме в Господа. Това ми е работа. Пък нека да оставим Господ да ги съди нещата. Какво ме ме бърка и какво правиш? Ти си Негов слуга, каквото правиш и си отговаряш пред Него. Аз съм Негов слуга, каквото обаче аз да се занимавам с твоите проблеми, като аз съм болен с проблеми. А това не е наред. Казва, като имаш греда в окото си, да търсиш съчетата в братовото си. Ние не сме наред, хора. Не сме наред в момента. В духовно отношение може да си мислим, че сме добре. Не сме добре. Ние не сме добре духовно, ние не сме добре взаимоотношенията с Бога. По всичко се вижда. И по страната ни се вижда. Ако църквата в страната е както трябва, страната няма ли в това състояние. Разберете. Вие знаете ли какво значи присъствието на Святия Дух в църквата? Ще преобрази страната. Ще стане революция направо. Духовна революция ще стане. Просветна революция ще стане. Икономическа, финансова. То се казва това нещо. Възлюбени, молитвам, желая да си здрав и да успяваш във всичко, както душата ти успява. Душата като успява, всичко ще успее. Така, приятели. Аз доста говори днес. Всъщност не е толкова много, но въпреки всичко е достатъчно. И така.